Господин Иванов, каква е позицията ви за коментарът на македонският вице-премьер, който в телевизионно интервю, най-общо казвам, нарече българите мизерници и че общо взето по-мизерни са тези, които смятат, че делим обща история? Подобен език е изключително недопустим, особено в контекста на кандидатстването на Македония за членство в Европейския съюз. По никакъв начин не допринася за подобряване на добросъседските отношения. Напротив, подобно отношение, подобен изказ може да ги взриви тотално. Защото България направи всичко възможно, за да се намери правилния път за македонска държава да стане член на Европейския съюз. Включително и договора за добросъседство, който имам между тях, между двете страни, и не се изпълнява от тях. За съжаление, не ги води в правилната посока. И мисля, че Външно министерство трябва да извика македонския посланник тук за обяснение, защото подобен изказ обижда не само общата ни история, защото тя е факт. Аз мога да го кажа и като историк, че всяко едно твърдение за липса на обща история е една лъжа и фалшификация, категорично. В тази посока могат да се посочат изключително много факти, включително цялата историческа общност в България е застанала зад тези факти и обстоятелства, но реакцията на нашата страна трябва да бъде изключително остра при подобен език. Повод за думите му очевидно е визитата на македонският президент тук от миналата седмица и това, че е липсвало македонското знаме. Вие виждате ли проблем? Защото очевидно македонската страна явно вижда проблем в това. Непознаването на международния протокол не е някакво обяснение от тяхна страна, не би трябвало да бъде обяснение, извинение за подобни действия, защото неофициалната визита си има своите атрибути. Това беше точно ясно казано, както от президентството, така и от нашето външно министерство. И подобни спекулации на тази тема не са в никакъв случай продуктивни. Категорично го заявявам, но това, което те правят в момента, със сигурност е изключително лоша проява на вкус, най-малкото, което мога да кажа.